Притесненията на моята общност, според мен, идват от там, че много от тях са все още скрити. Дори не само пред семействата си, а и пред себе си скрити. Решихме, че трябва да предоставим на групата, с която работим, на мъжете, които правят секс с мъже, възможност да се тестват абсолютно анонимно. Решението на проблема беше изпращането на домашни тестове вкъщи и използването само на дигитални канали, за да достигнем до нашата таргет група. На морето бях, работя там през лятото, видях реклама на програмата на Single Step и поръчах тест. В такъв труден момент е важно човек да разбере, че ХИВ диагнозата не е първо смъртна присъда в никакъв случай, второ, че не е някакво наказание заради начина на живот. Кампанията ни имаше такъв голям успех, защото беше една инициатива от общността за общността. Смятам за редно да се тестваме и да сме здрави и отговорни към себе си и към партньорите си съответно.